Извинете, господине, мога да задам бърз въпрос? Може да. За тези, които не знаят, в коя се разпак да развиете вашата кариера? В създаването на съдържание развивам моята кариера. Кога също започнете за първи път да правите съдържание? Преди колко време? Може би първото нещо, което съм направил е било като съм бил 10-ти клас. Правих някакви сглобки, играех Pro Evolution Soccer и си сглобявах мои си голчета и ги качвах в V-Box. После като станахме съквартиранти с Павел Колев, тогава той ме надъха да почна да правя по-сериозно съдържание. То да е сериозно, а по-сериозно аз да се занимавам. Тоест преди колко време е било това? 10 години. Вие имате едно успешно онлайн предаване, но аз знам, че това е един от многото проекти, които трябва да се опитали да стартирате. Колко време реално ви отне, за да стигнете до едно такова ниво, в което всички да ви знаят? То не е всички да ни знаят. Въпросът е да правим това, което ни е готино. От самото начало си правим това, което ни е готино. Просто постепенно изкачваме някакви стъпалца, които подобряваме техника, опитваме се себе си да подобряваме екипа, с който работим. Правим това, което искаме точно, но все още не е това, което наистина мечтаем и продължаваме да вървим. Още много важен съвет, понеже реално канала ни е насочен към бизнес темата. Бизнес! Кой е най-добрият начин за монетизация от социалните мрежи, от предаването от социалните мрежи? Продуктовото позициониране за сега най-добрият начин, но виждам, че в момента в YouTube все по-силно навлиза AdSense и рекламите от Google и те са една немалка част от приходите на медията. Последно, ако можете сега да се обърнете към младите контент креатори, младите инфлуенсъри, хората, които искат да навлязат в социалните мрежи, какво ще им кажете? Това, дето винаги казваме, да са постоянни и да правят това, което харесват. Защото в създаването на съдържание има голяма палитра от съдържание, което можеш да си избереш да правиш. Трябва да правят това, което на тях им харесва. Ако искат да правят интервюта, да правят интервюта. Ако искат да играят спортни състезания и да създават мероприятия, това да правят. Благодаря много за отделеното време, ценните съвети.